Здравейте, приятели на киното и на хубавата песен! Много вълнуващи преживявания ни очакват тази вечер. Вижте кой ни го обещава – неуморният Арлекин, който покровителства срещите на младите таланти в прекрасния град Варна. Тази вечер ще чуем участниците в финалния кръг на конкурса "Киното – моя любов, моя песен". И ще разберем кои са наградените автори във филмовия конкурс на фестивала Арлекин. Както знаете, фестивалът Арлекин има и филмова програма, която от година на година става все по-богата. Сега ще узнаем кои са победителите в филмовия конкурс. На сцената, стойте тук всички. Искам да поканя на сцената представителите на 192 училище, за да си получат наградата. Това не е вашето награждаване, това е награждаването на 192 училище. Това са батковците, които трябва да ги накарате да ви направят клипове безплатно. И аз се надявам да бъдете